слънцето се показа и ми се усмихна. Каза, денят ще е чудесен. Ти само гледай! Скочих от леглото и излязох навън. Чувствах се екстра. Бях във възторг. Днес е най-хубавият ден на света. Днес е най-хубавият ден на света. Здрасти, Гери! Питаш, защо е най-хубавият ден? Защото, Гари, ще започна този чудесен ден, като повика на бял свят едно ново поколение вкусни ракбургери. Следва мощна обедна сесия карате с Санди. А след обед, лъв на медузи с Патрик, в който ще демонстрирам най-новата си ценна придобивка. Луксозната медузохващачка. И за големия финал, всичките ми приятели ще се съберат, за да посетим заедно концерта на Сепия. Толкова се вълнувам! Мисля, че ще експлодирам! Днес е най-хубавият ден на света! Днес е най-хубавият ден на света! Идеалният ден започва с идеална работа. След това идва време на почивка и игри. Това не беше бюджета. Пейте всички нашата чудесна песен. Не позволявайте на нотите да ви натъжат. Беше всичко. Няма да платя това. Днес е най-хубавия ден на света. Колко време трябва да търпим това? Докато той реши себе, докато сам се предаде.